Creators! Много съм се затъжила за вас и нямам търпение да се върнем отново в детската градина, където да се забавляваме всеки ден. Днес избрах да ви прочета една от историите за Франклин. Знам, че са ви любими, а също така и познати, тъй като ги четем всеки ден в градината, когато стане време за обедната почивка. Така, тук където съм, не разполагам с книжки на английски, затова избрах точно Франклин, защото моите деца също много го обичат. Имаме почти всички книжки от поредицата при баба им в Асеновград. И днес ще ви прочета именно историята за Франклин, който иска да е голям. Така. Костенурчето Франклин можеше да брои през 2. Франклин връзваше сам връзките на обувките си и сам, ама съвсем сам се пързаляше по стръмния бряг към реката. Той можеше да измине на ръце цялата катерушка, от единия край чак до другия. Но понякога на Франклин му се щеше да може повече неща. Щеше му се да върши нещата, които големите деца вършеха. Една сутрин Франклин се огледа в огледалото. „Мамо, пораснал ли съм от вчера до днес?“ попита той мама Костенурка. „Може би си пораснал, мъничко“, отвърна тя. Франклин се зарадва и си сложи шапката, за да излезе. „Сложил си шапката си наобратно, с козирката назад“, предупреди го мама Костенурка. „Знам“, кимна Франклин. „Нарочно. Така носи шапката си заекът Джак. Всички големи деца носят шапките си така, с козирката назад“. Франклин излезе и се срещна с мечето Рошко в къщата на дървото. Решиха да играят на пирати. Франклин погледна през далекогледа и прошепна: „Някой идва насам, капитане.“ „Приятел или враг?“ попита мечето също шепнешком. Франклин погледа отново. „Ама това е заекът Джак!“ възкликна радостно той и се втурна да слезе от дървото. Спусна се малко тромаво по дървените стъпала и скочи на земята. „Здравей, Джак!“ поздрави той. „Какво правиш?“ „Мотая се“, отвърна Джак. „А ти какво правиш?“ „И аз се мотая“, каза Франклин. „Ако искаш, ела след обед в парка да погледаш как карам скейтборд“, предложи Джак. „Ще дойда, благодаря“, зарадва се Франклин. После Франклин се прибра да обядва. „След обед ще отида до парка. Имам среща с Джак“, каза той на мама Костенурка и татко Костенурко и облече фанелката, с която играеше футбол. „Мач ли ще играете?“ попита татко Костенурко. „Не“, поклати глава Франклин. „Заекът Джак винаги носи фанелка. А аз искам да бъда като него.“ Костенурчето отиде до парка с новия си велосипед. Настани се удобно и цял следобед гледа как Джак и приятелите му карат скейтборд. Бяха истински майстори и правеха страхотни номера. „Франклин, а ти искаш ли да опиташ?“ попита Джак. „Разбира се!“ възкликна Франклин. Той стъпи на дъската, оттласна се и се задържа на скейтборда цели 10 секунди. „Браво!“ похвали го Джак. „Добър си почти колкото мен.“ Костенурчето засия. Вечерта Франклин помоли мама Костенурко и татко Костенурко да му купят скейтборд. „Но нали скоро ти купихме велосипед?“ учуди се баща му. „Но велосипедите са за малки деца“, отвърна Франклин. „Не, скейтбордът е опасен“, обади се майка му. „Но аз се справям добре“,
възрази Франклин. И Джак мисли така. Може би ще ти купим скейтборд, но когато станеш по-голям, каза баща му. Аз и сега съм голям, извика Франклин. На следващата сутрин при Франклин се отби мечето Рошко. Искаш ли да играем на пирати? Попита то. Днес не мога, отказа Франклин. Трябва да се видиш с Джак. Ще се поразходим. Ако искаш, елай ти. Не, благодаря, отвърна мечето. Предпочитам да си играя на пирати. Рошко си тръгна, а Франклин се запъти към къщата на Джак. Какво ще правиш днес, Джак? Попита костенурчето. Искаш ли да караме скейтборд? Не мога, отвърна Джак. Трябва да разнеса вестниците. Искаш ли да ти помогна? Благодаря, но вестниците са много, а има и много рекламни листовки. Нищо, каза Франклин. Не съм малък, ще се справя. Цели 2 часа Джак и Франклин слагаха във вестниците рекламни листовки. Работата наистина е много, възкликна костенурчето. Много е, съгласи се Джак, но за това пък изкарвам много пари. Тогава на Франклин му хрумна идея. Ако започне да разнася вестници като Джак, ще може сам да си купи скейтборд. Франклин и Джак натовариха част от вестниците на количка и тръгнаха. Не биваше да пропуснат нито един адрес. Количката беше тежка, а се връщаха да я товарят още 4 пъти. Вторият път Франклин усети, че е гладен. Може ли да похапнем нещо? Попита той. Не може, нямаме време, поклати глава Джак. Трябва да разнеса всички вестници до 1 часа. При 3-я курс духна силен вятър. Разпиля вестниците и Франклин трябваше да ги гони, за да ги събере. При 4-я курс заваля. Франклин се намокри до кости. Работата наистина е трудна, каза той на Джак. Но пък можеш да изкарваш пари, за да си купуваш разни неща. Така е, но аз не си купувам нищо. Пестя парите, за да уча в колеж, обясни му Джак. Разнесоха всички вестници и накрая Франклин беше капнал от умора, мокър и много гладен. Но щом се сети за скейтборда, настроението му се подобри. Сега вече ще караме скейтборд, нали? Попита той. Не мога. Нямам време, поклати глава Джак. Трябва да уча. Той благодари на Франклин и му даде $2 за помощта. Благодаря! Зарадва се Франклин. По пътя към вкъщи костенурчето си мислеше за своите $2. Мислеше и за това, че ще трябва да разнесе много вестници, за да може да си купи скейтборд. Когато мина покрай сладкарницата, Франклин спря и помисли още малко. Може би още не съм достатъчно голям, за да разнасям вестници сам и за да имам скейтборд, реши накрая той. След обед Франклин изтича до къщичката на дървото. Носеше пликче с разноцветни бомбони. Нося съкровище, капитане, извика той на мечето Рошко и показа пликчето с бомбони. Можеш да се качиш на борда, разреши мечето. Франклин обърна шапката си с козирката напред и се качи на пиратския кораб. До нови срещи, приятели! Чао!